Здравейте, приятели! Днеска съм си в влог, защото аз качих видео, и сега днеска аз ще направя обяда. Вече има 2 дни, как съм тук трили. Знам, децата 10:30 и аз ще готвя омлет. Нарезах крем, виж, и 2 яйца. Чакам да загрее олиото маничко. И след малко слагам, чуквам яйцата, така да се пържат и се включвам след маничко, като се топли. И хора, да ви покажа аутфита ми. Ето по този начин. Много е кют. И сега вече олиото се загрее. Ще чупим 2 яйца. Хора, аз ще сложих вече всичко вътре. Ще има време да включа, защото яйцата вече щяха да станат готови. И аз реших да минем за маничко. Само чукнах яйцата и сложих крем. И разбъркам хубаво. И като после ще ви покажа, като ги извадя в чиния. Хора, ето и как изглежда, така че слагаме на масата. Ето тук. И хора, ето така се получи. И това беше от мен. Чао! Обичам ви!